Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли отново в играта, където оцеляваме на остров. Преди да започнем с днешният епизод, ако желаете още на нея, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А what? Как така е пораснало дърво, като тук бях засадил ягодки? Това значи ли, че имам ягодово дърво? Или на вторият епизод бъгнах и тая игра, като ми е порастало дърво през фермичката за ягодки? Невероятно, невероятно просто. Между другото, имало е някакъв апдейт и мисля, че има малко промени по света, защото не си го спомням така, честно казано. Но нещо ден, аз това не ни интересува. Аз направо лягам да спя. А така. И докато все още е тъмно, ще хапнем. Трябва да отсека той дърво. Айде га, разкарай се от тука. То не ми дава да съда ягодки повече. Ще трябва да направим въже. Тук предметите са се рестартирали. Така че хапвам и си пивам. Има гъби. Сега ще се гмурна да събера плат. Ще си направим лък и стрели и отиваме да шибаме останалите острови. Опаля, какво ще намерим тук? Плат. Взимаме. Трябва да си направим и моторна лодка. Хапчета. В хладилника най-вероятно ще има ядене. Да. Там има легло. Може да се проми на някоя риба после. Може да си дай ми плат. Дърво! Няма плат, братче. Тук има някаква кутийка на среднището. Метал. Да и в тази къщурка ще намерим едно плат. Трънки. Здравейте, рибки! Далеч от мен, ако обичате. Няма да има плат със сигурност. Я, светофарче. Аз направо не мога да повярвам. То съм имал плат тук. Оле боже. Бандажите са с мен. Правим едно въже. Правим лък, правим стрели. Нека са 30 стрели. Едно копие. Слагаме си ги на quick слотовете. Армър няма да мога да си направя сега, но нищо. Също сможем да направим още. Имаме доста дърво. Останалото ще го оставим тук. Тия флеери няма да ми трябват. И шишарките също. Има някакъв хил. Плюс бандажите, които са за спиране на кървене. И е време да се запътим към ето това там място. Надявам се да няма чак толкова много пирати, но предстои да разберем. Апартаментите. Доста интересно име. Ама то това е самата сграда под водата. Не е името на острова. Ето ги горе. Това би трябвало да са хора. Iron Skull Base. Добре. Тук малко тързан правя. И те май стрелят с лъкове обаче. Или арбалети. Хедшотнах го. Има доста хелт. Сега през това май няма да мога да го оцеля, не знам. Оцелих го, бе. Той мен все още не ме е. Въй, пичай, припадай, бе! То май с бомба. Не! Ох! Въй! Убит! Утвам! Плат и... Това изглежда много добро. Само че аз ще използвам едно такова, за да ме хилне на макс. И този е мъртъв. Някой ме ръшва. Ай, какъв изрод. Този е с по-добро.
Не мога да се защитавам! Лошо! Порязаме доста стабилно. Оооо, той е с пушка. Крадем ми метала. Нямам идея колко човека съм. Я гледайте тука, плюс едно армор, плюс едно армор. Слагаме този панталон, това какво е? Ке ми крафтите един това нью армор. Добре. Този с пушката ще боли 100%. Ама се крие и там. Ей, чакал! Аз ще го ръщ, обаче ме притеснява да няма някого човека там. Дей, на едно кръв съм! Ей, изкъсахте ми новите дънки, бе! Трябва да се върна да си взема нещата. Всъщност това армъра седи върху мен, което значи, че и тези неща на куикслотовете трябва да са в мен. О, да, точно така. Лък с една стрела и някакви други чудеса. Значи най-важните неща трябва да си ги държа на куикслотовете. Определено са тегави типове. Аз сега нямам повече хилове. Така. Трябва да ги изигра стратегически. Да, той пича с пистолет, брат, той ме ръшка! Пах ти маняка. Добре. Почти е мъртъв май. Аз тия буренца не мога да ги гръмна. Миснах. Той единия да падне, после става лесно. А, припадна, май. Оп! Долу! Ей, ама той наистина много надолу падна. Излез, излез, излез. Мале колко съм крив, мале колко съм крив! Ръшо ме! Айде! Умря! Това беше май! И накрая няма пистолет! Чакайте да ям и да пивам. Това също възстановява кръв, което е добре. Не го знаех. Лутваме! Охо, гъмпарц! Добре! О, вой, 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 вой! То ми изкара къла. Тук какво имаме? Охо. Панталони. Тенис, кост, армър. Имаме каска, която може да бъде поправена. Broken PM. Може да бъде поправено и то. Флат взимаме. Значи най-вероятно няма да имаме готови оръжия тук. Май да. То аз нямам много място в себе си. А тия пичове най-вероятно ще се респаунат за другия път. Няма да е така, както аз си мислех. А! Ох! Това ще раз... Оу, много лошо ме кръцна. Моля те оцели от тука. Хедшот. Ям. Чувам още хора обаче. Вай, тия са с арбалети. Ям всичко живо, каквото видя тук. Взимам плат. Ааа,
Кървя. Знаете ли какво? Я дайте да се прибера. И ако трябва ще се върна. Събрах някакви части за оръжия, така че трябва да разберем още колко ни трябват, за да си изгубим пистолет и ще ни бъде доста по-лесно. В принцип ми се искаше изобщо да не умирам, ама... Уви... Сега не ми казвайте, че... мога да я блъсна, добре. О, ягодките са пораснали. Поне плат събрах доста. Това не знаех, че съм го взел. То беше еднократна употреба. Стига да е! Амуниции за помпа съм взел, което е много добре. Стрелите съм ги изхарчил почти всички, добре, че направих повече. И сега нещо, което трябва да направим е ето това. Research table. Ще ми трябва още метал. Такива. И дърво. Тук имаме дърво. Готови сме. Само че до леглото дали ще го събера? Я да видим колко е голямо. Ето така. Само че сега пък не ми стигат няколко дъски. Добре. Да видим това чудо с какво ще ни помогне. Бум. Охо, кросбоу, който се прави изключително лесно. Фишнет. Repair Station. Еха. Е, кажи честно. Току-що си отключих скрап каска, която дава 10 армър. Правим си я на момента. Добре, да няма да е на момента, защото едно скрап ми липсва. Току-що това нещо направи играта ми още по-интересна. Уа, дори се вижда! Брутално. Ще им отмъстя на тези там за това, което ми причиниха и че ме пребиха. Но общо взето аз играя и се уча, така че... Не съм гледал някакви клипове предварително, че да знам какво се случва. И да знам да се подготвя по-добре. За това ми е простено. Сега да намалим тук. Да съберем необходимите материали. А вече ще ми трябва плат. Уууу, бинокъл! Парфюм? What? Намерих скъпоценни работи. Това значи, че най-вероятно някъде има черен пазар. Тези двете за декорации, но парфюма... Selling to Traders. Интересно. 3 hours later. Не мога да взимам повече. Еми да се връщаме. Оле, аз започнах и да измръзвам. Най-лошото е, че нямам огън. Сега и за това ли трябва да се грижам? Давайте, направо на острова си кацаме. Тук ще го направя. Караме малко повече дърво. Идеално. Нека всъщност това си го сложим ето тук, за да ми свети до леглото. И тази цигулка мога да я подпра ето тук. Готово. Да си взема въжето. И да ресърчнем кросбола. Бум! Като се надявам да не е много труден за направа. Още едно въженце, добре. И вуаля! Вече имаме кросбол и този лък може да бъде оставен. Като кросбол обаче не знам дали може на дървени. Ами не. Изстрелях тази пробната само. Което значи, че сега трябва да се взема и с... Този бинокъл няма да ми трябва, тъй като играя синглплеер. А вече мога да го разкарам. Те защо станаха две? Нещо бъгнаха. Всъщност те и тези двете дават... Едно армър. Не. Това е толкова трол. О, парфюма със сигурност го оставям тук. Можем направо и такъв армър да си направим. Ууу, то това може да бъде апгрейднато. 4 пъти. Брутално. Давайте да поспим. Да хапнем и да пинем. Много ми се иска да направя ето това. Така че да го ресърчнем. Как ми се отключи тази граната? Много интересно. Уууу, то ще ни трябва и айрон за гън въркшопа. Специално за дървото мога да си направя такова като в The Forest-а. Добре, нека го поставим тук. По този начин няма да ми се налага да отварям честовете. Само ми е много чудно къде отиде това за рибата. А ето го, фишнет. Три въжета и две такива. Плат, много плат ще ни трябва. Еми взимам си хапчетата и отиваме да лутваме. Само да си направя стрели за арбалета, ще видите вие. Надявам се само да не са се респаунали всички ден. Пиваме хапчетата и се потапяме. Значи аз вече съм на близо един час от видеото.
а за вас сигурно ще е някъде около на 10-та минута, тъй като цялото това обикаляне е просто един голям скип. А, костче. Да ровим в подводна кофа. Намерих стъкло! Златна кофа! Оу, то хапчетата май спряха да действат. Кофа? Уу, това ще ми трябва за апгрейда на workstation-а. Нещата за момента се развива чудесно. Не, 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 не. Добре. Свали ми малко хелт, ама нищо. Нека се връщаме, че той се напълних. Нека първо направим всичкият плат на въжета. Да направим това. Мога да поставя... Я чакайте. Някъде ето насам. Трябва по-рязко да става дълбоко като чили. Ето тук. Оу. Надявам се да не отплава. Сега да ресърчнем това. Това и това направо. За апгрейда обаче ще ми трябва още каучук. Оу. Оу. Та фак. Атакуват ме зомбита. Защо не мога да се движа? Оле боже, ще умра. Нищо не дропват. А, има. Бърт мит, защо? Изкараха ми акъла, бе. Към си край, заминах си. Не бях подготвен. Две въжета и метал. Ето така, правим си го. Штрак. А за стрелите само метал. Който аз обаче изхъбих. Идвам насам да събера малко метал. В близост до базата. Ще преспия и отивам да шибам онзи остров, който не довърших. Уу, могат да се правят втори етажи. Сега ще изхъбим цялото дърво, което имаме. Стълбата нямам идея защо от тази страна се постави. Идеята ми беше да бъде външно, ама... След това ако го постави обаче, дали ще стане с дупка? Малко ме съмнява. А, то мога да катери и от тази страна. Добре. Малко така ще щупиме физиката. Опаля. Готов. Вече имаме втори етаж. Мога ли да спя? Мога. А сега е време да отидем и да превземем онзи остров. И сега гледате, някакво пак ме пребиват. И направо ще садна. Аз обаче този път мисля да атакувам от другата страна. Направо се разбивам тук. Вадим арбалета. 99 изстрела. Красота. О! Ей, това е нещо друго. С два патрона ги приспивам. Къде ме стрелят? Ето го. Оцелен. Прикри се. О! Нокаут! Все пак. Трябва да бъда на штрек. Най-вероятно има още. Патронки. Така да е. Разбиваме това. Мога и той. О, колко много гориво! What? Патрон, това минава през него обаче. Добре, оцелих го. 147 демидж. Май умря. Да. Приспах го. И мисля, че превзехме базата. Започвам спокойната музика. Топ. Давайте да лутваме. А, капване. Кенди бар.
Имаме легло. Няма да спите. Въпреки че от тук дърво да мъкна не е много на оферта, ама това ми го дава за чупене, обаче нещо не става. Това пич плат. Тук. Ядене. В боклука. Още каучук. О, сейф! Какво ли има в този сейф? Оръжие! Блупринт! Ор детектор! Това е много яко! Силвър коинс и още други награди. Мечове, десклок, хънтинг райфъл, който може да бъде поправен. Ами, това ще го хапна. Направо и тези. И ягодките дайте да схрупам. И прибрахме всичко от този сейф. Да видим насам последно, ако нещо съм изтървал. Това не мога да го взема. Абе, аз мога да оставя в лодката. Чакайте, че сега се сетих. И сега се връщаме да дограбим. Аз големия кораб най-вероятно ще мога да изнеса много повече. Супер много метал ще изкарам от тук. И ще мога да направя много яки неща. Химикали? Боже господи, колко предмет има в тази игра, бе? А от тук? Гориво. Сега ми е трудно, ама следващият епизод ще ми стане още по-лесна. Когато най-вероятно си направи и огнестрелни оръжия. То сега с арбалета беше къде-къде по-лесно пък. Тук качвах ли се? Не. Ага. Тук е, това е скрито. Се върна само тук. Да взема което не успях да взема. И това е. Да се прибираме. Да апгрейднем нашия workstation. А, нещо тук плава. А това е женското. Ох, той е моя, ще умре, няма енергия. Айде! Тук сме. Апгрейд? О, да. Ще можем да го апгрейднем. Взимаме това, взимаме това. И ще ни стигнат ли нещата? О, не! За две каучук не ми стига. Това е много гадно. Но събрах поне адски много метал. А, чакайте, бе. Мора се тук да имам. Не! Нямам. Лошо. Еми, следващият път. Аз защо го складирам тук този метал? Чакайте. Нека си направим един рафт за метал. Ето така. И другото, което искам да направя, за да не седи толкова грозно, е ето това. И той да го разкарам. Нали, ако може да го разкарам. Е, не. Защо? А, 3 часа по-късно падна. Така е много по-добре. Взимам малко дърво. И няма дезле, разбира се. Да имаме малко осветление поне. Че тук нищо не се вижда. Това се напълни. Имам още. Еми, значи още един рафт. Ето така. Трябва да сложим и стена отвън обаче. Оле ле майко! О, не. Някой ме атакува. Ето ги. Този път съм подготвен. Зомбита гадни. Вашата семка. Няма да чупите. Трябва да сложа спайкове. Аз ще го сложа тук. Малко ще стърчи, но нищо. Доста добър запас от метал си направихме. И преди да приключим, искам да видя дали се хванала някоя рибка. Три рибки, не мога да повярвам. Лаху, тарпун, а също са две лахута.
Бре. Ще стане рибар от мен, нищо, че не ги хващам аз. Да, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.